И здравейте хора! Аз съм Ангел и тук в момента снимам къщата. Това ще бъде някъде около 1 минута и половина клип. Само да ви покажа каква къща прекрасна просто. Погледнете чутото, което направихме аз и Валя. Ей! И прозорите само сложи. Ей, ти помагат за материалите? Да, ще ми там малко неща. И благодаря, че гледахте моето видео. Ако ви е харесало, споделете го или дайте палче нагоре, или се абонирайте. Където охраната там, че... Се видим другия път. Където с теб шефовете са го пратили, моля следвайте. И хора, спрях малко на пауза. Добре. Контролен панел. Тихо малко, защото ще снимам. Субдите Хора, ми. погледнете моето творение, защото аз казах да направим къща. Погледнете просто. И отвътре стилна и отвънка. Аз ще спа на горния етаж просто. Някой ден може да направим и тераса. И добре, това беше от мен. Абонирайте се за каналът ми. И дайте палец нагоре.